Hello! Днешното видео е главно за хората, които са видяли заглавите си като да, same. Защото знам, че за мен много време беше така, смисъл с много дълго време си мразих рождения ден, мразих да ми се подаряват подаръци. Ама не смятам, че трябва да е така и се опитвам да го променя последните няколко години. Да, нека си поговорим всъщност как започват тези неща, защо продължават и тем подобни. Като бях малка, си спомням, че всъщност много се вълнувах за рождения си ден. И много обичах и се чудех какво ще получи и така нататък. Но никога не съм го празнувала. И това до голяма степен много ме е наранявало, защото в средното училище, не помня за детската градина, но всички си празнуваха рождените дни, организираха разни партита, черпиха в училище. Докато при мен това не се случваше. И едно, защото рождения ми ден е през лятото, 9 юли. И тогава няма училище, аз няма как да черпя за рождения си ден. И друго, нашите не са... Смятам, че до една възраст родителите отговарят за тези неща и нашите не са организирали нищо. Спомням си един рожден ден на едно момиче, още мисля, че преди да се преместим тук, така че съм била около 4-5 годишна. Беше в Патиланци и беше едно от най-незабравимите и невероятни преживявания, които съм имала като дете. Просто защото бях поканена на този рожден ден. Оттам нататък, нали, празнували сме рождения ми ден главно с семейството вкъщи. Или ако сме ходили у баба и дядо, но много рядко е било с приятели. И fast forward стигаме, може би, до лятото на 8-ми клас, 9-ти. Мисля, че 8-ми клас не го празнувах, по-скоро излязох с една-две приятелки по-отделно, черпих за рождения ми ден и така нататък, но пак не беше. Съответно, лятото на 9-ти клас вече беше първия ми организиран от мен рожден ден в стария офис на майка ми. И това е, че до такава степен не бях свикнала, нали, да се случват тези неща, някой да приоритизира моя рожден ден, да си прекарвам хубаво с приятели и така нататък. Много негативно ми се отразяваше дните преди рождения ден. Също така много се притеснявах, защото много хора, които ме познават от известно време, бих казали, че аз съм човек, който не обича да получава подаръци, обича да прави подаръци. И аз много дълго подкрепях това и всъщност от мен идва, като иска с час. Нали, не искам подаръци, не харесвам подаръци, не нужно да ми се дава. Обаче не е така. Всъщност, мене подаръците винаги много са ме вълнували, като съм била малка. Особено по Коледа. Коледа всъщност ми е най-любимата ваканция, най-любимия празник. Но просто не съм свикнала някой да ми вземе, да ми направи подарък, който да ми харесва. Имало е такива ситуации. Спомням си, пак преди да се преместим, си бях... Чакай. Нося. Ето това нещо. Бях го видяла на една витрина и то всъщност... Дори не съм сигурна какво точно се води, обаче имаше един специален механизъм, който минаваше, нали, тук отзад, отвътре, ето тук му се вижда помпата. И ти като го включиш и сипваш вътре вода и тя вода, нали, се качва нагоре, минава през перлата, която се върти благодарение на водата, която минава, нали, под нея. И съответно се спуска и минава на със смисъл. Бях го видяла, беше едно от най-магичните неща, които съм виждала. И просто се влюбих. И малката Неда просто е като искам. И минаваме и всеки път, като минаваме оттам, нали, аз си казвам колко много ми харесва и колко много го искам. И веднъж минахме покрай витрината и го нямаше. Леле, колко ми беше разбито сърцето, толкова ревах, толкова ми беше тъжно. И мисля, че беше за рождения ми ден. Мисля, че ми го взеха за рождения ден. И когато го получих, те всъщност ми казаха, че го е нямало на витрината, защото са ми го взели, нали, нашите.
И това е, може би, една от много малкото ситуации, в смисъл, когато реално така се е получавало. Свикнала съм с подаръци да имам много големи разочарования, в смисъл, подаръци, които сякаш човекът не е вложил мисъл в тях, сякаш не ме познава. А аз, когато правя подарък, изключително ми е важно човекът, за който го правя този подарък, да знае, в смисъл да е като еха. Този човек очевидно мисли за мен, очевидно слуша, когато му говоря. Например, с Ники се разделихме. Аз затова ще дам пример какъв подарък му бях взела за рождения ден и така и не успех да му го дам. Беше ми казал, че много иска да си вземе ръкавици без пръсти. И това няколко пъти сме го обсъждали. И аз му взех и след това включително, след като ги взех, защото ми се струваха големи, постоянно ни проверявах ръцете на кой колко му е голяма. Колко точно по-голяма неговата ръка и така нататък, за да съм сигурна, че ще му станат. Или взехме една плюшена лисица, която сега боям гушка. Защото не мога какво да я правя тази плюшена лисица. Защото той много обича лисици, Ники. И постоянно говори за лисици и така нататък. Съответно му взех плюшена лисица. Взех му зарчета за D&D, много готини, чакай, тях също са при мен. Нося ги. Смятам, че са много готини. Не знам дали се личи на камерата. Сини са, той обича синьо-бяло такова цяново. Проблема е, че не можете да видите вътре има око. Вътре има око, което се върти, реално като хвърля заровете. Сега ще... Това най-вероятно няма да бъде приятно за слушане, извинявам се за което. Не, просто няма да ги пускам, просто ще ги поставя лекичко. Сега просто ще надигна малко камерата. Ето как изглеждат. Да, взехме, защото нали играем D&D, това са му любимите цветове, Liquid Corsa, в смисъл, ще му харесат. И ще може да си ги ползва и да. Освен това, много са готини. Много готини зарове са. Нямам нищо против това да станат за мен. Защото са много готини. Или друго, това вече са съвместни усилия с Рая, която е една близка приятелка и на двама ни. В крайна сметка, в смисъл, няма логика, предположение, че той знае, че ние двете с Рая правихме нещо собственоръчно и то почти се получи, ама не се получи и така нататък. Не го дадох на Рая да му го даде, защото предполагам, че няма да го носи. Трифнах тази черна блуза и с Рая я направихме по-готина. Реално, не знам дали камерата ще се обърне, надявам се да се обърне, пише Ник. Защото нали това е Ники. И има D20 Зара в средата. На всяка една от буквите всъщност има номерът, който пада елементът в периодичната таблица, защото идеята беше да са точно като елементите от таблицата, които му правят името, защото той много харесва, има една песен за таблицата на елементите, за да ги изборяват всичките. И следователно тук има поредния номер, а тук има атомната маса. Да. И едно коле, ама сега не ми се занимава да го взимам. Очевидно, в смисъл, вложена мисъл, старание, време, обич. Аз не мога да кажа, че това съм го виждала в подаръци, правени за мен често. В смисъл, това е един от много малкото случаи и отново това е когато бях, може би на 3-4, нещо такова. Така и от тогава просто постоянно повтарям, че не искам да ми се взимат подаръци, не е нужно да ми се взимат подаръци и така нататък, защото съм свикнала да не ми носи щастие. В смисъл, човек повече да ме обиди с това, което ми е взел, отколкото нали, с това да не ми вземе нищо. И звучи отвратително гадно, звучи неблагодарно, обаче не ми пука. В смисъл, затова съм казала, предпочитам човека да дойде с настроение да си прекараме хубаво за мое здраве. В смисъл, време заедно. Това ми е един от топ love language-ите. Отколкото, нали, да ми вземе нещо и... Да. И заради това, нали, постоянно казвам как не харесвам подаръците. Подобни, ама не е така. Последните години това, което правя, за да мога по някакъв начин да ги променя тези факти, да започна да се радвам за рождения ми ден,
да го празнувам, да се радвам, да получавам неща, които ми харесват и тем подобни, е, че започнах една инициатива с правене на Pinterest board, който изглежда малко като wishlist. И в този Pinterest board просто слагам идеи с неща, които ще ме зарадват да получа. И си ги разделям в различни папки. Например, имаме вещерски неща. И давам за пример какви оракулски карти би ми харесало да получа. Или чаша за кафе, за да си гледам на кафе. Е, такива неща. И по този начин, тъй като имам приятели, които са ми казали директно, че не са особено не знам как да го кажа. Не им се отдава да правят подаръци. Ясно ми е, че близостта може да се изразява в различни неща. И ние може да сме си много близки. И аз много да ги обичам. И да не знам какво им е второто име. По същия начин, разбирам, че ти може много да обичаш някого, но да не знаеш какво да му вземеш. Най-малкото, защото, нали, искаш да му вземеш нещо практично, или пък е човек, който си взима всичко, което си иска. Според майка ми аз съм такава и следователно тя не знае какво да ми вземе, защото аз като си видя нещо си го взимам. Ясно ми е, че може да има всякакви причини, точно поради това, благодарение на най-добрата ми приятелка Ина, която всъщност това ми го каза преди няколко години, аз започнах точно тази инициатива, в която просто създавам групата с приятели, които са поканени на рождения ми ден, пращам им този борд, обяснявам им какви са нещата горе-долу, как да се оправят с него и им казвам, не е нужно да взимате нещо от тук. Това просто са примери за неща, които биха ме зарадвали. И ако искате, например, да ми вземете бижу, да имате идея какви бижута харесвам, какво бих носила. Защото, поне при мен, това с бижута е много пипкава работа, защото аз имам навика сама да си правя нещата, които нося. И следователно, не знам. Но ето, има ни специални колиета, които се отварят и затварят. Локет, нещо си. Искам такова. Нямам такова, не знам как да си направя сама такова. Сложила съм един борд, нали, с различни снимки. Ако намерят. Да. Това е единия начин, по който се опитвам да го направя. Другия начин е това, че се опитвам да измисля и организирам някакви събития около рождения ми ден. Защото ми е изключително странно и веднъж ми се получи доста некомфортно, когато рождения ми ден е просто рожден ден. И нали се събираме да празнуваме това, че аз ставам на 17-18, колкото съм ставала. И следователно аз... Не, това беше след проекта по Еразъм, ако не се лъжа. И бяха... Да, значи тъкмо съм станала на 18. На 18 рожден ден се събираме и аз искам да им разказвам някакви неща за проекти и тем подобни. И си говоря. И една от матките просто заспа. Това е коментар за приятелите, които имам. Или имах тогава, по-скоро. И така нататък, но да. Заради това, покрай рождения ми ден, се опитвам да има нещо, което да ангажира хората, така че да им бъде приятно, забавно, готино и тем подобни. И хем аз да не се чувствам некомфортно, бидейки център на вниманието, докато не започнах по принцип да съм окей с това да съм център на вниманието. И, например, тази година съм решила, че ще рисуваме върху tote bags, ще гледаме филм, после може да поиграем малко ролеви игри, тип D&D и така нататък. Точно с идеята, хем аз да съм спокойна, че ангажирам хората с нещо, на тях им е приятно, интересно, забавно, имат какво да занесат с себе си вкъщи. Мисля, че една от годините точно това рожден ден, дето едната матка просто заспа. Тогава мисля, че рисувахме върху свещи. И от тогава си пазя всъщност свещите. Направих си една моя и една, на която помолих всеки да ми нарисува по нещо. Сега ще направя абсолютно същото с чантите. Ще си имам, нали, една моя чанта и друга, на която всеки да нарисува нещичко и да си ми остане като спомен. Така. Въобще, разбирам, че преди е имало много предпоставки за това рождения ти ден да не е най-хубавото и приятно изживяване. Обаче, от един момент нататък имаш силата да го промениш. Имаш силата и стига да имаш желанието. Можеш да превърнеш в това
в това. Това в една прекрасна дата, един прекрасен ден. И много съпортвам това нещо. Не е лесно, не е много приятно като процес, но си струва. Защото, например, аз в момента, да, имам някакви негативни преживявания от гледна точка на това, че исках да поканя разни хора, които вече не мога да поканя. Или така да е. Или ги сравнявам, в смисъл сравнявам с предишни години, какво се е случило и тем подобни. Обаче, всяка година е различно. Всяка година си различен като човек. Не е нужно да се повтаря едно и също. Не е нужно да затвърждаваш негативното, когато можеш да го промениш и да утвърдиш новото, позитивното и така нататък. Следователно, абсолютно агитирам всеки, който гледа това видео, а и не само. Ако има някакви преживявания с рождения си ден, не му е любима дата и така нататък, да го пусне. Просто го майната му. Защото не трябва да е така, защото заслужаваш един прекрасен рожден ден, заслужаваш да се чувстваш обичан и да виждаш колко много хора са щастливи, задето в въпросния ден, през въпросната година, си слязал на земята и благодарение на този факт, те в момента имат теб в живота си. Имат прекрасен човек като теб. Някой ми го беше казал, не помня кога и как и кой ми го беше казал, но това, че рождения ден не е само твое празненство. А именно точно е празник на всички хора, които те обичат. Прекрасно е. И си заслужава. В смисъл, наистина заслужава си купона, събирането, храната, парите покрай организацията. До сега бях в джамбо да купувам балони. Заслужава си. И нямам търпение да направя апдейт, в който да ви разказвам как е минал рождения ми ден. Има вече по-малко от месец, доколкото виждам. Да. И се вълнувам. И съм избрала аутфита, избрала съм, тим. Ще видя какво ще правя с тортата, защото не искам... Винаги остава торта след рожден ден, не искам този път. Да ще измислим нещо, може би този път ще направя сама. Не знам, ще разберем. Но така. Не мразя рождения си ден. Обичам да получавам подаръци. И ще завърша това видео с това, което си го взех от джамбо. Просто защото го видях и някакси вътрешното дете в мен. Беше като аз искам. И най-малкото като бях по-маничка, много исках да имам лава лампа, ама наши така и не ми взеха. И видях това и бях добре, знаеш ли какво? Този път мога да си го взема. И ще го взема сама. Вижте го сега, те се катерят нагоре. Много е глупаво. Обаче много ме радва. Обичайте се, грижете се за себе си, грижете се за вътрешното си дете. За вътрешното си дете, което просто винаги е заслужавало подкрепа, обич и грижа. Не ги търсете тези неща в другите хора, много рядко ще ви ги дадат. За съжаление, да, не сте ви отговорни за болката, травмите и тем подобни, които са ви били причинени, обаче само вие може да ги поправите. Само вие може да си дадете това, което някой друг не ви го е дал, когато е трябвало. И това е прекрасно, защото вие може да го направите. Може да го искат от Пенчо. Но Пенчо няма да го направи. Защото дори и да опита, не може той да запълни тази празнина, тази вътрешна дупка. Не бачка така. Съжалявам, сигурно звучи тъпо, сигурно звучи гадно, невероятен край на видеото знам, обаче е така. Обичайте се, грижете се за себе си, грижете се за вътрешно си дете, не знам къде ми е камерата, постоянно гледам грешната посока. И така. Чао!